Уважаеми гости, драги колеги, дами и господа, добре дошли на юбилейния празник по повод 70 годишнината от създаването на Добруджански земеделски институт и 80 годишнината от началото на аграрната наука в Добруджа. Щастлив съм да видя, че толкова много хора са решили да споделят нашето вълнение в днешния ден. Изминалите години от началото, поставено през 1941 година до днес, са белязани с постоянни търсения, нови открития и забележителни постижения, подчинени на изпълнението на една достойна мисия – изграждане и развитие на една модерна аграрна наука, прославена от поколения учени от нашия институт отвъд пределите на България и Европа. Обработваме около 22 000 декара земя. Състава ни е около 220 човека. В процеса на последните 10 години се получи едно скъсване на връзката между старите еродирани кадри и новите постъпления. Стана така, че нови постъпления имаме тук от година-две. И въобще, по принцип, административната работа е страшно усложнена при нас. Ние не сме като един фермер, който обработва 22 000 декара земя, сее 4 култури, прави 4 купчини с стока. При нас само зърнено-житните култури са над 40 генотипи и нива на семепроизводство. Той значи, трябва да има минимум 40 отделни купчини, които отделно се обработват. Между всеки две купчини машините се почистват основно, съгласно изискванията за недопускане на смесване на семенния материал. И това е само при зърнено-житните култури. Взехме вътрешно решение, което, разбира се, трябва да бъде съгласувано с ръководството на Селскостопанска академия, да не увеличаваме цените на семената, независимо, че цените на нашите семена са свързани с цените на стоковата продукция, а стоковата продукция от зърнено-житни култури през тази година се очертава да започне търговията с нея на цени от порядъка на 15-20% по-високи, отколкото миналогодишните. Ако няма дъждове, говоря силни бури, полягания, когато почнем да женим нивали ден през ден или всеки ден, примерно до обед, тече слънце и така нататък, предполагаме, така с колегите сме говорили, че добивите ще надхвърлят 10 кг. Средните добиви за Добричка област.